Здравейте, аз съм Марто Тонев, Стренджера, който днес се изявява като гост-репортер за Африка ТВ. До мен може да видите точно 1000 биги, които са голямата награда и единствена, голямата и единствена награда за Game Dev турнира, който се провежда по време на конференцията за разработка на игри, която пък се провежда по време на OnFest. Та, за втора поредна година наградата е 1000 биги. Тази година победителите са Event Games, които имаха гост-участник, тъй като те са само двама човека и така бяха малко закъсали кой да участва за тях. Избраха един фрилансър, Виктор Кетипов, който пък по-миналата година се състезаваше за Crytek и тук стана много сложно и объркано, но това, което трябва да знаете е, че Виктор Кетипов за втора поредна година изкарва на отбора, за който играе 1000 биги, така че трансферният прозорец приключва през януари, ако искате да го ползвате през 2013, когато наградата най-вероятно пак ще бъде 1000 биги, може да се свържете с Африка ТВ, те ще ви дадат контакти, ще ви вземат съответната сума за свързване и така нататък. Та сега товарим бигичките в камиончето и след това ще проследим пътя на камиончето, а преди това ще видите няколко кадъра от това как... Виктор успя да спечели тези биги за отбора си. Готови сте? Притеснявате ли са? Ей, сега дай всичко от себе си. Ей, пари, как нам са? Здравей, Виктор. Искам сега да ми кажеш тук пред милионната ни аудитория. Какво е чувството за втора поредна година да седиш върху 1000 биги? Ами, чувството е невероятно. Мисъл, хем седиш, хем му си пиеш. Като ти свърши, теглиш още една. Добре, ти тази година, миналата година, 2012-та, се състезава за друг отбор. През 2011-та се състезава за Crytek, през 2012-та се състезава за Event. Кажи ми, 2013-та, какви са ти очакванията? Имаш ли вече предложения от други студия? Ами, 2013-та смятам да се състезавам за Hemimond Games, но очаквам предложения от другите студия. Ще видим. Ще видим какво ще излезе на трансферния прозорец. Ясно. Добре, както казах и по-рано днес, трансферния прозорец се затваря през януари, така че ако имате оферти, изпращайте ги на Африка ТВ, те ще ви кажат колко процента биги ще ви вземат. И така, на здраве! На здраве!